Добър ден на тебе и на всички зрители. Колко години играеш в футбол? Ами, да знам, никога не съм усещал до сега, нали, не съм усещал така, как да кажа, аз го казах и преди, чувствам се сега, ако преди 10-15 години съм имал този акъл и съм имал това мислене, можеш само да направиш така, че грешките, които си направил в миналото, да не ги повтаряш, а да направиш така, че ако стигнат такива грешки, да вече имаш опита, да бъдеш мъдър, да бъдеш вече един вид мъж, за да може да преодолееш тези грешки, да не правиш така, че да ги повтаряш. Но за съжаление човек не трябва да съжалява. Пак казвам, когато си, нали, знаеш да караш колело, нали? И аз викам да. Не си забрал да караш колело. Викам да, не съм забрал. Значи няма как да забравиш да играеш и футбол. Нали, един вид, че ако не си никога карал колело, нали, не си го карал, да кажеш, окей, не можеш, разбираш? Ама като си карал колело и знаеш да го караш, мисля, това не е никакъв проблем за тебе. Страхотна логика! И да гониш целите си. За да гониш целите, трябва да са наистина големи цели и амбиции да са ти... и да имаш големи амбиции и ги следваш. Но без това няма как да се... Моите момчета са доста един вид по-млади са. Не, аз пак казвам, да кажа искам там, ама за да се случат нещата, трябва да има и трета страна, и втора страна. Трябва да има и трета страна, и втора страна. Трябва да има и трета страна, и втора страна. Нали, в случая аз искам, ама ако те не искат, няма как да стане. Страхотно виждаш, че имаш много добра логика. Така че мен това лидерството никой не може да ми го отнеме и да ми го отнеме. Наистина господин Делчев за 7-8 години направил нещо, което последните 8 години ЦСКА и Левски не са го направили. Клаузата ми за откупване беше... Не те разбрах. Но аз го казах и преди, че и винаги съм се уважавал съм се добре към, нали, тези футболисти, но как да кажа... Кога плака за последно? Някой филм ли? Как да кажа? Не, казал съм го, аз стоя за това. Значи Бербатов, аз и Бербатов. Това е смисъл. Не, казал съм го, аз стоя за това. Значи Бербатов, аз и Бербатов. Това е смисъл. Кажи честно. И наистина да правим така, че да излизат колко се може да излизат повечето футболисти в Европа, защото България има нужда от футболисти български, които играят в Европа. Как да кажа, са много комплектни нещата, как да кажа... Генерал Божинов. Значи още не може да говори Тамандан. Това е Валерий Божинов.